От портретни принтове на Анди Уорхол до последният поръчан портрет на Майкъл Джексън. Произведения на изкуството с един единствен обект, кралят на поп-музиката, са подредени в нова изложба в Националната портретна галерия в Лондон. Майкъл Джексън на стената включва поредица портрети на легендарният изпълнител и вдъхновени от него произведения в различни форми – покривка за легло, колажи, видеоклипове, инсталации. Тук е изложен и последният поръчан портрет на Джако, нарисуван като конник с заглавие – конен портрет на крал Филип II. Негов автор е нью-йоркският художник афроамериканец Кехинде Уайли. Освен това, посетителите могат да видят прочутото артистично яке на Джексън, украсено с сребърни прибори. По мое мнение, изложбата набляга на факта, че Майкъл Джексън постоянно се е променял през професионалния си път, затова хората са го виждали по толкова различни начини. Така че всички тези визуални артисти са отразили начина, по който Майкъл се е променял през годините, както и различните му възприятия от хората, потребителите на неговата музика. Майкъл Джексън умира на 25 юни 2009 година, навършил 50 години, след спиране на сърдечната дейност вследствие на неправилно дозиране на няколко лекарства. Музикалното му наследство обаче, песни, албуми, клипове, концерти, продължава да оказва огромно влияние върху няколко поколения музиканти, композитори, певци, танцори, хореографи, режисьори. Изложбата на стената може да се посети до октомври, след което ще гостува във Франция, Германия и Финландия.